Оставката на правителството и разпускане на парламента поиска ГЕРБ. От трибуната на Народното събрание в декларация парламентарната им група обвини БСП, ДПС и Атака, че нагнетяват етническо напрежение. Според ГЕРБ, поредната провокация от етническия сценарий е политическото уволнение на директора на училище Йордан Йовков в гърменското село Рибново, който по техни думи губи работата си под диктовката на депутата от ДПС Ахмед Башев. Джуркин е поредният директор в района на Гоце Делчев, който губи работата си под диктовката на ДПС, под диктовката на депутата феодал Ахмед Башев. Очевидно е, че ДПС, БСП и патерицата Атака подготвяте електоратите си за наближаващите предсрочни избори. От ГЕРБ обаче предупреждаваме, че разиграването на етническата карта като разменна монета за политически игри е изключително опасна, особено в контекста на нестабилната ситуация в няколко държави от Югоизточна Европа и Близкия изток. Категорично не приемаме и осъждаме опитите за трупане на политически дивиденти по този начин. Единственият изход от тази ситуация е оставка на правителството на тройната коалиция, разпускане на Народното събрание и провеждане на предсрочни парламентарни избори. Така, ето сега госпожа Савеклиева да ни убеди и да ни каже защо това правителство трябва да си подаде оставката, парламента се разпусне и се ходи на предсрочни избори. Самото начало на това правителство беше обричащо. Не, говоря за моментното състояние на нещата. Защото става дума за назначаване, за уволняване на някакъв учител. Това ли един учител ли ще обърне правителството, парламента и цялата ситуация в България? Не е нормална ситуацията в момента в правителството, както и в парламента. Толкова нисък рейтинг никога не е имало българско правителство, както и една такава сериозна и най-сериозната институция в България, каквато е парламента. Уволнението всъщност е капката, която е на ръба да прелие чашата. Защото, доколкото си спомняте, съвсем наскоро, миналата седмица, някои колеги се опитаха да взривят етническото напрежение. Тоест да се заиграят с етническата карта. Кой? ДПС. Тези хора не познават регионите си. Хората, които ги избират, те ги държат в напрежение и подчинение, за да получават това, което им наредят. Знаете ли коя дата сме днес? 20 кой февруари? Знаете ли, че тютюна, основната прехрана на тези хора все още не е изкупен. Той мухлясва в къщите им. Мухлясва по спалните, в дневните им, защото те не могат да получат реалната цена за това, което са вложили като труд в него. Кой се заиграва с етническо напрежение? Мислите ли, че тези хора имат проблем на какъв език ще се води изборната кампания? Не. И българи, и мюсюлмани в тези райони имат друг проблем. Друго стои в дневния им ред. Икономическата им свобода. Толкова време те не могат да си продадат основната продукция, с която се изхранват. Да се върнем обаче на конкретния случай. Само да довърша. Да се върнем на конкретния случай в Гърмен. В конкретния случай в Гърмен, какво се случва там? Там един самозабравил се депутат, който от ДПС, естествено, не бих казала, че се е забравил. Дали са му пълната власт да прави каквото иска. Съвсем наскоро беше уволнен директора на училището в Долно Дряново. Асим Адемов, лично го познавам. Много достоен човек. И много е направил за училището, което ръководеше толкова време. И го уволни, защото Асим беше началник на предизборния ни щаб на кампанията, която правихме частични избори в община Гърмен. Другия заплашен. Директорът на училището в Дебрен, замдиректор там, пък беше нашия кандидат за кмет в Гърмен. Но какво е особеното тук? Кой застава срещу ДПС в тези региони? Никой. Само ГЕРБ. Единствено ние излъчихме кандидат в Гърмен. Хората бяха наясно какво ще последва. И сега вече е факт. Всички изброени от господин Башев в момента вървят по реда си. И днес, т.е. вчера, на 19 февруари, много паметна дата наистина, той получава по почтата заповедта си за уволнение. Знаете ли какви мотиви? Какъв е мотива за това уволнение? Нарушението основното, че се е провел изпит на частен ученик в столовата на училището.
Училището разполага с 16 класни стаи и с 36 паралелки. Изпита е започнал в една от класните стаи, но за да не се нарушава ритъма на другите ученици, просто е бил довършен там, където определени кът за това и както и де. Причината е формална, разбирате ли? В какъв смисъл? Че не трябвало да го изпитва в стола? Че не трябвало да го изпитва в стола, както днес дори се изрази колегата Башев сред вилиците и лъжиците. Няма такова нещо. Сега цялото село се вдига в подкрепа на този директор. Някой е подал сигнал. Всъщност системата е много проста. Да. Откакто се смени директора, началника на регионалния инспекторат на образованието в Благоевград, светкавично взе да изпълнява политическите поръчки, които са му дадени. Привиквани бяха всички директори на училища, които са назначени по времето на ГЕРБ или не са назначени от сега управляващите, с две предложения. Или си подаваш... така думата си за след рекламата по Нова телевизия. И така, оставка на правителството, разпускане на парламента, това поискаха ГЕРБ отново днес. Поводът е едно уволнение в Гърмен. Госпожа Савеклиева разказваше до рекламата, че всъщност всичко започнало, когато шефа на инспектората, на образователния инспекторат в Благоевград бива сменен и започва да изпълнява поръчки спрямо всички, които не са назначени по времето на ГЕРБ или не са назначени от сега управляващите. И какво се случва? Началника на инспектората започва работа на 1 ноември 2013 година. И още на 8 вкарва в ход цялата тази политическа поръчка. Привиквани са директори още същия ден. Първият от тях е Асим Адемов. Схемата е една и съща. Предлага им се, казва се първо, обадиха ми се от София, имам поръчение, ти трябва да бъдеш махнат. Лично ми се обади депутата Башев и той ми каза, трябва да го направя. Прецени, или подаваш молба, доброволно да напуснеш, или пращам ти проверка и те уволнявам дисциплинарно. И тази схема, за съжаление, се прилага и в други сектори. Земеделие, социално осигуряване. Навсякъде се действа по този начин. Навсякъде се посяга именно на това. Работното място на човека, там е най-уязвим. Оставяш го на улицата, без хляб. В момента, втори ден, децата не ходят на училище в Рибново. Педагозите не са съгласни с безпринципните уволнения и тези налагани политически репресии. Не е изключено съвсем скоро да се вдигне и цялото село, даже и цялата община, и не в защита на определени директори или учители, а именно против безпринципните рокади и политическите уволнения, които вече половин година вървят с пълна сила в този регион. И не е само там. Навсякъде е така. Така че не мисля, че това е начин... Аз сега като ви гледам и се питам, ако цялата тази работа започнала ноември месец, поради каква причина на 20 февруари изведнъж вие се сещате да ни разкажете за всичко това? Минали са 4-5 месеца, нали така? Непрекъснато разказваме за това. Още аз го чувам за първи път, пък аз, как се казва, следя информационния поток и не съм чул да разказвате за такава чистка в Благоевградско. При първото уволнение бяхме отново с декларация в парламента по този повод. Отново говорихме за това как ДПС масово кадрува в тези региони. Не само в Благоевградския, но и там конкретно. Аз съм обнадеждена, тъй като днес говорих с министър Клисарова, т.е. говорих си среща с нея за другата седмица, защото за мен е важно да знам дали тя е наясно с начина, по който се управлява такъв сектор като образованието на регионално ниво. А вие мислите ли дали това си е такава, как да се каже, отгоре спусната политика, или някой на местно ниво си казва, бе, чакай аз като дойда да ви обясня за какво става дума? В смисъл, спекулира ли някой с... дали спекулира някой? Не мога да гадая. Това, което знам е, че в момента учителите, които не са влезли в час, не влизат в час в Рибново, всички са получили обаждания от господин Башев.
с закани, чисто и икономически, естествено и дисциплинарни такива, ако не възстановят учебния процес. Какво обаче? Как да им се заханва? Ами вижте, той е народен представител, но както виждате в момента именно той кадрува в тези региони. Тук за протокола ние трябва да кажем, че поканихме господин Башев да се включи по телефона или да участва на живо в студиото, но той каза, че гласуват избирателния кодекс и не може да участва в момента, не иска да участва. Да знам дали не иска или не може ли. Беше доста активен днес след нашата декларация отново в парламента. Но добре, обаче хората сега седат в Благоевградско, гледат дори и в Рибново, предполагам някой гледа и си казва следното нещо. Госпожа Савеклиева дойде и разказа на Милен Цветков едни неща. ГЕРБ поискаха да си подаде оставката правителството и парламента да се разпусне и до там. После нищо. А нещата в Рибново си стоят, както казвате вие. Учителите ще влизат или ще излизат, или ще ги уволняват, или няма да ги уволняват. Тоест живота тече. Въпросът е какъв е ефектът от това, което правите? Ефектът е най-вече да се чуе и именно това, което ме питахте и преди. Дали това е съгласувано с най-високото ниво, с Министерството, или е просто решение на един местен депутат. Мисля, че вече имаме крачка към изясняване на проблема и това е срещата, която оговорихме с министър Клисарова. Естествено, никога няма да спрем до там. Винаги сме били до тези хора. Мисълта ми беше, ще си подаде ли правителство оставка? Ще се разтвори ли в парламента? Кажете вие, господин Цветков. Ами не знам, госпожо. Вие сте там. Вие сте там начетена, симпатична жена, която би трябвало да знае какъв е ефектът от това, което прави. Ами вашето предаване е един своеобразен граждански референдум. Много мнения чувате тук. Но може би единствените, които могат да дадат отговор на този въпрос, са именно днешните управляващи. Те обаче упорито избягват темата. Предизборните обещания биват лекичко замитани назад. Единствено това, което иска ДПС, се случва в момента. ПЕС вече така леко гледат с огромно недоверие на председателя си, господин Станишев. И именно заради безпринципната му коалиция или по-скоро патерицата, която използва, за да запази правителството, което е предложил, а именно „Атака”. Нещата не са толкова прости. Ние го искаме и те подават оставка. Ако беше така, би било идеалният вариант. Добре, благодаря ви за това гостуване. Продължаваме нататък. Благодаря.